И както сте виждали, аз съм ProPlayer BG и чували? Искам да знам дали се чува добре. Да. И сега ще покажа как да си направите бандикам с микрофон. Да. Нали виждате? Така все едно не съм я включил. И я включвам. Тук вие. И отивате на видео. Натискате Sensits. И тук на Sound. И тук това го натискате. И на най-последното. И тук е така. Също на най-последното. И натискате си ОК. И вече можете да го направите с микрофон. Да. Сега ще ви покажа една програма за снимане. Тя се нарича OBS Studio. Да. Само трябва да нагласите Monitor Capture и там другите настройки ще си ги видите вие. No. Другите настройки ще си ги видите вие. Тук в настройки то ще ви е на български. Аз съм си го нагласил на английски. Ето. И давате Start Recording и снима ви. Обаче има един проблем. Трябва да си го нагласите с микрофон. И с камерка тук. Тя е безплатна програма. Може да снимате колкото си искате. И да. Това беше от това стримче. И до скоро. До скоро. Сериозно.